Здравейте хора! Тук ще правя първото ми видео в моят канал. Абонирайте се, лайквайте и пишете коментари. И гледайте също видеята на Феникс. Там също мога да се включа и аз понякога. И давайте да почваме! И сега с моят приятел ще играем. И така ще играем с моят приятел на Roblox. Играем с Нико, на който канал в YouTube се казва Драган 1, 2, 3. Можете да го последвате и да му лайкнете видеото, което ще качи след 30 минути. Така, Здравейте! днес ще играем Roblox на Грани. Искате да видите този тук приятел? Той е в Феникс. Да, ние ще играем на Грани. Ние ще играем на Грани. Ако искате, може да ето пишете това какви игри да играем. Но ние сме с отделни канали, да знаете. Защото наскоро си направихме канал и не знаем как да се споделяме камерите и затова така ще се Да. И Абонирайте се, лайквайте за Феникс канала и за моя, пишете коментари какво да играем или каквото да играем. И така. да, хора. Сега ще играем на Грани. И тук малко още сме нови. Чакам го да влезе в Грани. Да влизам. Да, влезе. Хора, влизаме в Грани. Хора, ние сме нови в правенето на видеокриповете. Затова не хейтете. Не да хейтете. Просто ние сме нови. Може да звуката не е перфектен или нещо, просто не е перфектно, но просто е така. Хора, ще се смаля. Хора, ще намаля малко, ще си спра звука, че просто няма как. Ще намаля малко и камерата. Ще така. Ще сложа от ето край. На какво ще играем? Ще се джойна в игра. Добре. Аз вече джойнах в някой. Ти джойна ли съм? Не. Аз съм джойна, чакни джойн. Добре. Ето, и аз съм Джуни. И тук ще чакам да регот. Оп, копреш. Хора, ето на двамата си. Хора, ако искате да играем някой път заедно, Да. пишете. Да, можем и с вас да играем. Зависи ако искате. Ако този клип постигне 10 лайка, ще направим още един на част 2 Грани. Да, само 10 лайка. 10 лайка. Ето, тук и още. Само 10 лайка. Не искаме повече. Ела тук при мене. Има тук някаква дупка. Намерих зърната на това. И там има дупка. Хора, също така пишете съвети на какви игри да играем. Да, е така. Някакви нови, които не знаем. И да. Ако искате, може да също и да играем с вас на каквито игри вие пожелаете. Ние всичко ще четеме. Да, хора. И ще лайкваме коментарите. И най-важното нещо, да ще правим, ще ви гледаме коментари, ще ви отговаря на въпроси, ако имате някакъв въпрос. Така че, А питате защо направихме канала, не знаем си още. вземи арбалета, дали в преди арбалета. Окей, брат, защото не... Това е. И още бабата не сме открили. Искате ли да направим, например, част 2? Искате ли, например, да направим част 2 на Грани? Например, да играем на Грани, заедно, не заедно. И ако нещо камерата малко не ми е хубаво, да, защото още не съм свикнал с камера. Да чуете какъв е този пръст на камерата, моя пръст, защото няма как да не да просто. Така, ти къде си чу? И съм така, мой пръст така Христо, не питате. Аз съм Димитър. Да. По-скоро не съм брат, ама сме най-добри приятели. Да, добре приятели сме, с това решихме да си кажем земята. Да. Така. Не, тук... Знаете, ще качваме всяка... седмица по 2 пъти. Да, по 3 пъти. Да, по 3 пъти всяка седмица. И тези дни ще са сряда, неделя, понеделник, сряда и неделя.
Това ще са дните, в които ще качвам. Само хора, ако нещо, например, пропуснем, ако пропуснем някой път да качиме видео, ще качиме 2 видеа. Да, хора. И ще качиме колкото Така че трябва, просто защото... лайквайте, абонирайте се за канала. И пишете в коментарите, може други хора да видят. И може и вашите приятели, ако ви харесва видеото, кажете на вашите приятели да погледнат видеото, ако така им харесало да видят. Стресно. Да. Тук тази игра не нещо е малко станичка, ама. Да, игра нещо не сме видяли никога. Да идем отвънка. Тук и с екрани ли играем, без екрани ли играем? А тук имам оръжие, искаш ли? Опа, без къде си изхъпих стречко. Ви казвам, тук се събра тук гумятка. Давай тук него. Хора, малко съм искал отдолу, защото така ми е малко по-удобно да игра. Да знаете нещо, да почне е по-удобно така да игра. Чакай, сега хора ще погледна колко време е минало. Малко е минало, може и още. Да, хора, да, ние тук скипваме малко, защото не так толкова интересно. И хора, ето че Dragon Guy е Грани. Аз съм Грани! Хора, за първи път съм Грани. И сега гледайте какво просто ще правя. Сега ще видите Максо Ексън. Ако победя, ще стане яко видеото. Само че няма. Ако загубя, в нея да видиш просто яко. Така, вече спалнах. Аз съм бабунята. Аз съм бабушката. Май ми... Бъгна игра, дай да такова. Ми се бъгна играта. Не можех да мърдам. Да, буквално, защото няма интернет. Хора сега се... Не бе, интернет има нещо с самата игра. Хора, ще спръсна малко видео и ще ви скипна малко част от... Тук става вече малко скучно. Да, хора, ние рефнахме, защото беше много скучно. Нещо беше бъгнало, извиняйте. И това скипнахме, но все пак ще... Продължиме с видеото, няма да... Изключаме. О, бабата влади. Бабуска, само не ме убивай. Аз съм добро дете. Ти къде ще те спася? Аз чум към двора. Какво аз викам бабуска? Да, хвърли се нещо. Знаеш къде бабуската е? Ако ви харесва, ние смисъл няма да качваме само на това, просто ако ви харесва, ще качваме на това и на други. Да, може просто тук малко... Още много игри, които са яки. Чакай ме. Ще чакам, тук съм. Хора, е така просто ще бъда малко с камата да ми е по-долу. Извинявайте за пръста ми, ако Да, и виждате. моя. Просто няма как. Няма. На мен малко се опита, но няма. Хора, сетих се за малко ще изки. Хора, да. Не. Се опитам да ви се оправя сега съвръста. Хора, извинявайте, но пак е също, може малко да се вижда понякога. Просто няма как. Просто не знам как да около... Гранушката, да знаете, че тук до мене, пазите ми, тук до кросбола съм, до арбалета. А тя там ли е? Сега продължава към стаята, аз ще стоя зад нея. Сега ходи към мен, тук е. Бягай. Ако искате, може да играм на Roblox заедно, защото аз се казвам Митко 3472, а моят приятел се казва, забрах минути, как се казва се? Да, ще ви кажа после в края на крипа. Да, в края на крипа сте каза на Христо името му в Roblox, ако искате да преди покани, но все пак трябва да ни напишете. Да, и в коментарите пишете. Извинявайте хора, сега сте ви скипна малко. Извинявайте
хора скипнат, защото аз умрях. Да, и бягах. И не исках да ме виждате просто. Да, аз може да съм... да, хора скипнах, защото аз малко умрях. Сега просто спектейтвам. Да. И съм ми казал, вие тук може видите се казва DJ Boss 996, но той ще се го промени на Феникс, да знаете. Хора, може да почнем нова игра, не знам. Да, хора. Ако ще късчакни Join Game. Ама не така. Да. Хора, това ще е последната игра и ще свършваме с... Да, така е. Просто няма как да стане по друг начин. Ако искате да играме някой друг чап, например House 2 или някой от другите, стане много яко. И нови хора в канала. Да, ако искате да поканим и нови хора, това няма никакъв проблем. Да, хора. Бабата долу. Пак не са бъгна. Хора, ще скипна да го правя. Хора, на мен не ми е бъгнало, на него нещо му е бъгнало явно. Кога такова и не излизат трите убийци, нищо не става, стои на място. Хора, бабата би трябвало сега вече да се движи, не знам. Малко ще рискувам заради вас, защото знам, че искате да гледате малко екшън. Бабата още не се подвижила, яко. Намерих... Какво е това, бе? Каква е тази ръка? За какво е тази ръка? За колата е за колата. Тук трябва ръка за колата. Това е грани, бе. Аз не съм играл гра с ръка. Хора, вече сме в играта. Да, той е вече в играта. Грани не знам как да игра, ама това е чудо. Само хора да ви кажем, че малко ние не можем, не сме най-добрите хора по тази игра. Да, просто ние не можем да играме, не знаем как се играе. Не че знаем как се играе, знаем, ама просто не сме добри. Ние сме слаби. Къде си ти, бе? Тук съм догървана. Къде гарва? Не знам ти къде си. Аз съм в кухнята там. Влизам към мазето. Добре, чакаме долу при мазето. Знам къде е гарвана. Стой там. Брат, как му уби, бе? Ти какво да ме брат нея? Хора, сега ще трябва да спектейтваме. Хора, че го убиха. И само така хора, продължавам сам самичък и че го няма. Сега гледаме хора. Да, хора, гледате мене. Това как се отваряше, бе? Това не ти трябва. Тук антикок, аз съм гледал грани. Това е за колата. Да, отивам. Хора, само да ви кажа, аз не съм играл грани в Roblox, защото просто... За мен е било малко тъпо да игра грани в Roblox, затова не съм играл и не знам какво се прави. Само съм гледал ютубъри как да играят, но не знам аз. Пишете нови идеи за нови игри в коментарите и... Ако искате, може да качим нещо на Fortnite. Когато събереме 100 последователя, ще направим специално видео. Колко последователя казахме? И да знаете, хора, ние двамата ще си направим собствен канал. И двамата. Да знаете, хора. Ако този клип направи 50 лайка. Да, ако този клип... Не 50. Ако този клип направи... Да, 50 лайка. И направим 10 последователи и двата канала. Правим един общ. Си правим един общ. И който си качиме едно яко видео, който ще не очаква. Да! Аз ще ида до магазина и ще се Хора, паднах в капан и ако спасаме 50 лайка, поне 2 последователя. Хора, умрях. И искам той си да повтори, за да може да няма обърквания. 50 лайка, 10 последователя и правим общ канал, в който ще качваме
челенджи и други неща. Искам челенджи. Да. Какво? Се качваме игри. Ще качваме какво правим през Ще деня. ядем люта храна, люти спагети, ще ядем на него най-омразното нещо, но заради вас ще ги ядеме. Заради Да. вас, хора. Той си вземе едни и аз ще хата малко от И него. кисели неща ще ядем. Да, хора ще правим челенджи. Ще покажем какво правим като цяло. Ще покажем приятели. Всичко ще направим. Да, И от мен това. да. Чао, хора! Чакай, дядо. И вижте канала на Феникс. На Феникс канал. Абонирайте се там и лайкайте, за да направим общ канал. Много искам. Аре, чао. А, дядо!